Здравейте отново, скъпи приятели, с въпроси, които сте изпратили на нашата електронна поща. Още един исторически въпрос. Радостин Георгиев пита за анализ относно представяне на пилотската двойка в Уилямс през периода 2001-2003 година, Ралф Шумахер и Хуан Пабло Монтоя. Не се ли получи така, че тяхното съперничество вътре в самия отбор да попречи на спечелване на поне от едната от двете титли, особено през сезон 2003 година. В най-малка степен, наистина, политиката, която традиционно спазваше и спазва до ден днешен, макар че вече тя няма такова значение за отбора му, Франк Уилямс, да дава абсолютно равни възможности на пилотите в своите отбори, е критикувана от мнозина и в същото време в огромна степен така адмирирана от немалък брой почитатели на автомобилния спорт. Франк Уилямс загуби на една световна титла с своя подход към пилотите. Ако се върнем още към периода примерно 81-а година, 82-а, 83-та година, в тези години, ако си припомним точно 81-а година и противоборството между Карлос Ройтеман и Алан Джонс с най-силния автомобил на Уилямс, който тогава съществуваше, именно в тази битка в най-малка степен те загубиха пилотската титла, спечелия Нелсън Пике баща. В крайна сметка обаче Франк не промени подхода си и дълги години и след това в тази епоха вече, за която говорим, 2001-2003 година, той продължи да дава абсолютно равни възможности на своите пилоти. И тъй като те в немалка степен имаха близки качества, Ралф Шумахер имаше изключителна скорост, може би недостатъчно постоянство, може би изобщо беше далеч от начина на работа на брат си, от постоянството на брат си, просто начина по който Михаел гледаше на нещата, но имаше състезания, в които беше изключително бърз, както и Хуан Пабло Монтоя. Аз си спомням, че тогава пътувахме последователно на няколко състезания, примерно Нюрбургринг, оттам отидохме на маникюр и те имаха реално превъзходство пред Ферари и в точно този период обаче реално си взимаха точки един на друг. Не мисля обаче, че само това вътрешно противоборство попречи тогава на Уилямс. В много по-голяма степен, според мен, влияние за това везните пак да се наклонят към Михаел Шумахер и към Ферари оказа онова, което се случи на Монца, където Хуан Пабло Монтоя реши да се вслуша във всички гласове, които идваха към него, за това да бъде по-внимателен, да отстъпва, да не се бори до край в всяко едно състезание, и атаката, която беше много успешна от страна на Ферари и на Бриджстоун срещу Мишлен за деформирането на техните гуми, излизането в крайна сметка в определен период от използването им от ширината, която правилата постановяваха. Мишлен трябваше да сменят гумите си. Това доведе до сериозна загуба на скорост за всички техни автомобили. Макларен, мисля, че бях тогава вече с Мишлен. И по този начин Ферари категорично взеха превъзходство, а след това вече в Штатите. Тогава в наказанието, което Монтоя получи след това, което стана с Рубенс Барикело, титлата окончателно беше загубена. Така че специално през 2003 година, наистина в един най-малък период от време, за разлика от 2002 или 2004 година, Ферари изобщо нямаха това превъзходство, което като цяло характеризира този период в началото на века за Формула 1 и беше наистина голяма възможност за Хуан Пабло Монтоя, за Ралф Шумахер в най-малка степен да стигне до титлата. Може би при едно друго управление на отбора, при даване на превъзходство, на предимство на един или на другия пилот, кампанията щеше да е по-успешна, но пак казвам, Франк Уилямс винаги е защитавал и наистина реално е прилагал подобна политика на равен статут на двамата пилоти, които има в отбора си. Много редко при него се е случвало да поема ангажименти
които са свързани с това да даде предимство на един или друг пилот. Примерно при ангажирането на Нелсън Пике 86-та година, той има уговорка с бразилския пилот, че той има статут приоритетен спрямо Найджел Менсел. Но тъй като Франк претърпява катастрофа, знаете, в началото на 86-та година след тестовете на Пол Рикар, тя го приковава в количката, в която е до ден днешен, и тогава нещата в отбора стават по съвсем различен начин. Водят се от Питър Уинзор, от други хора, и в крайна сметка се стигна до това, че примерно 86-та година нито Менсъл, нито Пике бяха шампиони, а стана Ален Прост с един автомобил, който реално отстъпваше на техния Уилямс. Така че при Франк такива неща е имало, и историите винаги са много-много интересни. Специално през 2003 година си мисля обаче, че колкото значение за невъзможността да се преборят за титлата имаше това вътрешно противопоставяне, в по-голяма степен, може би по-сериозна беше тежестта на тези ограничения, които бяха наложени на Мишлен в втората половина на сезона. Съвсем резонен обаче беше иска, който подадоха Ферари и Бриджстоун срещу Мишлен, защото наистина в началото на състезанията, тогава, когато се правеше първоначалния преглед, гумите бяха точно такива, каквито трябва. Но след това просто се променяше конструкцията им, и когато ги измерваха, примерно след тестове или след състезания, излизаха от ограничението, което само по себе си е нарушение на правилата. Може би това не е оказало чак такова въздействие върху скоростта на Уилямс или на другите партньори, но в крайна сметка правилата са такива, каквито са, и трябва да се спазват. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно.